Здравейте, приятели! Аз съм Максимилиан Бървечелов, а днес играем една игра с блъфове и тайни асоциации между карти с странен арт и дума. Тези от вас, които казаха Dixit, не познаха, а тези от вас, които казаха Клуб Детектив, са прочели заглавието на видеото. В Клуб Детектив активният играч, който се нарича разказвач, изиграва една от картите си, като я асоциира с дума, която написва на тези тефтерчета. Когато другите играчи получат тефтерчетата, те изиграват по една карта пред себе си, която също асоциират с тази дума, след това по още една карта. В следващия етап всеки от играчите трябва да обясни защо е изиграл тази карта. Обаче един от играчите е получил празно тефтерче. Това е шпионинът. Останалите се опитват да отгаднат кой от играчите е играл карти без да знае думата и посочват избора си с гласуване. С едни глупички ще ги видите. Шпионинът печели точки също само ако успешно се прикрие, а успешно прикриване ще рече да те хване само един или николко играча. Всеки от останалите печели точки, ако познае кой е бил шпионинът. Това са в общи линии правилата на Клуб Детектив, а сега нека да видим с кого играем този път. Как ще звучи шампанско и сълзи на френски? Как ли ще звучи Шушана на френски? Как ли ще звучи камъните падат на френски? Да видим. Добре ли съм аз седнала? Здравейте, аз съм Александра Панайотова. По принцип съм певица, но вероятно ме знаете от тези червени домати на френски. Ако все пак сте гледали някое друго изпълнение, ще съм ви много благодарна, но днес сме се събрали, за да играем настолни игри. Ще видите една доста интересна игра, която се казва Детектив Клуб и нямам търпение да я играем. Това беше. Добър ден! Прощавайте, много непрофесионално от моя страна. Очевидно гладна трябва да стоя. Не зная, госпожо. Тък му се завръщам от платен годишен отпуск. Идете попитайте колежката от второ гише. Ей, чушки с Боб, аз съм Ейбо и съм актьор. Обикновено се паля доста, когато става дума за настолни игри, защото се амбицирам. Така че ще видим какво предстои. Но да видим как ще се представя. Здравейте, аз съм Мишо от Collective View. Отново съм тук, отново за парти игри. Аз вече почвам да се превръщам в майстор на парти игрите, така че гледайте този път какво ще се случи. Здравейте, аз съм Жана Куцева и по принцип може би ме знаете от видеоигрите, но днес ще играем настолни игри, на които съм доста по-зле, особено ако са парти игри, доколкото знам това ще цъкаме. Аз предпочитам да са така тежки, тегави, с часове да се играят. Но няма значение, те са бързи, динамични и готини, така че останете да видите какво ще се случи. Ще говориш това. Здравейте, аз съм Папи. Популярен съм с това, че пада на настолни игри. Гледайте да видим дали ще падне и този път на Детектив Клуб. Чалга, ще ни пуснеш ли? Добре. Мерси. А сега си ги гледам, нали? Макс тук ни нагласи картите и сега вече сме прецакани. Аз ти ги виждам. Да. Много добре, идеално. Ти ли ще пишеш първи? Аз ли да пиша първи? От коя страна се гледат даже. Аз ще пиша първи. Защото аз знам ти каква дума ще напишеш, да видя дали им такава карта. Чак пък знаеш каква дума ще напиша. Само лиш да има. Той играе Dixit. Аз я скрих. Хей да не се гледам много. Гледаме ли ги? Гледаме ги. И с тия бръмбарията. Така, думата ми беше закуска. И на моите карти, за да дадем време на Папи да си измисли защо е дал ключове и боболечки. Ето тук имаш круасан с кафе, което е obvious, и тук това прилича на спагети, което може да си ядеш за закуска, да я знам. Ми заприличаше ми на спагети, ето и ще има и вилица даже отстрани, ще направим точно на паста. И на ясъловец. Ема има вилица. Аз се сбирам. Има вилица. Това е прежда, бе. Obviously е прежда, но има вилица до него, е сложена на топки като... Така. Първо, закуската в леглото е да са на такива подноси.
Аз просто нямам нищо друго с маса и с каквото и да било, което да ме свърза с закуска. И това си го представям, че е Гандалф, който отидеш и не отидеш или там нещо сутринта, там при това, при хобиците и там на закуска, да я знам, в такава каштурка някакси го свързвам с закуска това. Хензел и Гретел, получите се. Гандалф ходи на закуска. Той ходи на много други места също. И тази карта може да играе за всяко нещо. Ама тази картинка ми прилича точно там, където отива в... После играем карта с колело и той казва, тук е Гандалф, който кара колело. Примерно да. Защо не? Не си ти. Ами, тук си представих, че на закуска можеш да ядеш диня, а можеш и да ядеш това животинче, забравих името. Овце? Да. Аз не ям овче, но който иска може да... Изборът ти или диня или овче. Дори не мляко, разреши. Директно овчето. Защо не е мляко? Да, защо не е мляко? Защо овче? Овче на обяд и на закуска, представяш си за мляко, давай директно овчето. Виждаш овца Не, това на е закуска. десерт. Виждаш овца на закуска и не е свързан с мляко, ами е свързан с овче. И с десерт. Дай с десерт. Ох, не съм да мисля, че смях. Аз не ям... Добре. Аз не ям овче месо. Иди доказвай. А второто... Първоначално си мислех, че прилича на парфюм, но след това прочетох Black Tea и всъщност се сетих за черен чай. Ето вече истинска закуска. Така. Така че... Овче месо с черен чай, по принцип мисля, че е много... По хотелите даже. И отгоре тухи от диня. Добре, моите са пилетата с часовника, защото като звъна часовника е кукуригото и закусваш. И беше най-близкото, което имах възможно. А другото мишката с бутилките, защото са бутилки, които мога да пиеш на закуска. А къде са бутилките? Пиеш Това на са закуска. бутилки. Ами така да имаш някакви течности на закуска. Имах много тъпи карти. Значи едното е пилета, защото пилета на закуска. Другото е мишки. Бутилки на закуска. Мишлетата кукуригата. Всички изведнъж Гандалф ми се струва много по... Гандалф. Яви тук. Значи, Тук има геврейци. да, геврека. Тук има мишки, виждаш ли? Мишки закуска явно. Не се ми се струва, че акцента на тази карта не е мишката. Да, всъщност, слава богу, тази карта, нали, така, свеж въздух при мен, защото всъщност има символ, нали, на закуска и съответно, ето, геврека е нещо, което те са се устремили и виждаме, нали, как имат поглед към геврека. Тази карта означава, че те са тръгнали, сега излизат, за да търсят закуска. Ето, виждаме. Те са вече са тук, даже това прилича на близалка. И един мармот завива шоколада в станьол. Не бе, Близалката, да, и те съответно Близалка си... за закуска. Кенди някакво е. Овче ли предпочиташ? В смисъл, овче е по-добре. Овче е по-добре. Биофрендли е. То е, ето виж, Абсолютно, сред природата е. Добре, моите са straightforward. Имам кошница с плодове и това прилича дори на понички, което няма как да не е закуска. Може и да са ябълки. А това е легло, нали, защото станал си току-що и следващото нещо е закуска. Добре. Сега всеки гласува кой според вас лъже. Добре. Колебая се някъде оттам и за да съм бърз. Извинявай. Алекс? Мисля, че ти не знаеш думата. Аз между другото също си мислех, че е Жана, но ставането от леглото не всеки закусва след като стане. Някои закусват преди да станат. Очевидно в леглото. Да бе, затова го казвам. Да, но кошницата с плодове много лесно можеш да я асоциираш към тази снимка. Добре, хайде аз имам пред теб. Добре. Извинявай. Жана, ти за себе си да гласуваш. Да. Мога ли? Гандалф там. Ми хареса. Включваш се към Мале, колектива. леле. Добре. И кой не знае думата? Аз. Ами хванаха ни. Добре, ма и картите бяха тъпи. Всички получават по 3 точки, освен мен и Жана, всички получават по 3 Сега към точки. всичко това ще добавим и неразчитане на думата. Ако разчетем, разчетем. Ако не, караме на интуиция.
Да. Думата е карнавал. Добре. Мисля, че е повече ясно. Цирк, карнавал. Тук малко въжета, ходене по въжета, балона винаги съм го свързвал с карнавал, въпреки че не е пряко свързан, нали? Просто аз така си го свързвам, малко като Гандалф. Подръчишка, нали, водя децата на карнавал, на... Какви карнавали си ходил ти, бе? на такива. Така, значи първата ми карта е количката. Представих си, нали знаете на карнавалите тези увеселителните паркове, които има колички. Сещате ли се? Не блъскащи. Тези, които се качват нагоре и надолу, като летящите колички. Да, които се возиш по двама и така. Да. Това с много голямо въображение може да си представите фокуса, в който ляга асистентката и я разрязват на две. Да. Това си помислих. Да. Като изиграваш се карта, аз си казах, фокуса е тук. Да, разрязаната асистентка. Добре, аз тук имам едни медузки, които ловят риби, защото нали на поне българската карнавали има онова с патиците, дето ги ловиш за награда. Добре. А другото е Haunted House. Има някакви, които имат такива страшни къщи. Да. Ами при мен ето карнавал е Светлакчето, което е абсолютно в стилистика. И тук даже има някакви подобия на, нали, смисъл, още от самото начало картите имаха такива символи, нали, това в случая пак с боулинга и с... като цяло, нали, пак игра има, в случая е много боулинг като цяло. Много боулинг? Много боулинг. Ами да, ама имаше... Хаштаг много боулинг. Имаше съответствие. Така е, Да. И аз просто си изкефих, че... Фитва вайба. Фитва вайба, да. Мени боулинг. Първата ми карта е балерина, която танцува. Това изглежда като завесена сцена. Може да е някакво представление на карнавал. Балерината е очевидна, аз не знам. Така е. Втората ми карта, нали това е ясно защо е карнавал. Втората ми карта е заради шах фигурите. На карнавала има игри. Сега тия малко верно са счупени тук тия шах фигури. Но все пак нямах здрави фигури, имах счупени. Аз не съм играл шах на карнавал, така. Шах не, но шаха символизира игра, а на карнавала има много игри. Особено боулинг и шах. Така, аз очевидно имам балерина, която както съвсем не е изигра, символа на карнавал. Всъщност тази карта е очевидна. Нали? Пък тук това беше единствената ми карта, която човека долу-горе изглежда се едно, че е в някакъв костюм и е на някакъв такъв евент цветен, което obviously прилича на карнавал, ако махнеш това, че е стъклена мозайка. Че не е карнавал. Как искам да имам две лупи? Кой лъже? Алекс. А сега... Не съм аз очевидно, защото... Може да си ти, обаче пък не съм аз. От друга страна, това с балерината може да е нарочно, за да ни объркаш. Мале, аз не искам и да ви обърквам. Аз наистина не съм аз. Добре. Той просто подавам я към зеления отбор. Балерината е легит избор за карнавал. Боулинга. Много боулинг. Много боулинг. Аз ли? Да. Аз не. Знам не на балерината. Добре. Жана. Знаеш. Балерина, човек. Към балерината. Ти, Мишо? Аз гласувах. Това ти всъщност ти си, ти трябва да деш. Да. Само ти остана. Да, и знам, че искаш просто, Контент защото е хаоса. така, защото аз гласувах за теб. Това е ясно. Какъв Давай. шанса да е Дай ми два това. пъти поред тя? Не знам, май много боулинг по-скоро. 20% шанс. Много боулинг, obviously. Но това с тези е супер добро за карнавал. Да, Знаеш- това направо втората... Въпросът е, че тя му се падна Бях втора. много на- Тя му се падна втора. Първата беше да, бяха защото наобратно. той обясни втората карта първо. Бяха наобратно, да. Остави също тефтерче празно. Същото. Да. Жана. Също, който е с празното тефтерче, също е хубаво да се прави известно време, че чете. Да, защото да, иначе да. ако каже така е ясно. Бе, то не е хубаво, в смисъл това, ако Макар иска че да ти се мога да прави. прочетеш думата за една секунда. Може, И защото пише реално- кон.
Колко време чете карнавал? Ми поне 4 секунди. Аз не бях виждала другата дума и бях така, тук има 2 думи, какво се случва? Само да ги разбъркам. Тайно. Ако може да е с дума, мора. Не беше единодушно. Тоест ти въпреки, че имаш дума, Ако можеш да ги подадеш, можеш да... Нали? Какво? Смисъл... Думата е кораб. И обяснението е следното. Тук имаме корабче. Не кой знае колко сложно на първата карта, но на втората карта, която всъщност си бях наумила първоначално, но я сложих втора, защото тук имаше шанс някой да се хване и за нещо друго. На втората карта си представих Дейви Джонс. Това са му пипалата. Ако не я беше казала ти думата, ще я сълзите. Кой Дейви Джонс свири с пипала? Който не знаех думата, нямаше никога да се виждам въобще на който няма. Първата е, защото е вода, рибки, паднала е на дъното. Няма много какво да обясня. Това беше думата, която успях да сложа някаква карта. Втората обаче, много добра асоциация, понеже е кораб и те се ориентират по съзвездия. На къде да вървят? На къде да вървят и... А самите облаци изглеждат като море малко и това са едно на кораба и гледат съзвездията и се ориентират. Не лечит. Знаех думата. Ами при мен карта с абсолютни символи на морското дъно, както виждаме, има октопод, рибки и второто е всъщност нали, ловене, т.е. нали, ти всъщност можеш от кораб и да ловиш риба. И обувката Моби Дик. Ще виждаш ли корабчета тук? Той има форма на кораб. Не, всъщност ловене на риба и морска. Да, има морска. Добре, аз поне нямах думата. Тук играх карта, която има кораб, забележете. Но тук играх карта, която няма кораб. Но това е кораба на Гандалф. Гандалф е вътре в този кораб, те го возят. Не, това е единството нещо, което е машина и прилича по някакъв начин на нещо движещо се. Аз какво да казвам, тук има 2 кораба, тук има един с платно, в смисъл доста сравнително obvious. Аз мисля, че съм доста сейф. Няма какво повече да обяснявам. Кораб? Балерина. Няма балерина. Балерина няма, да. Аз имам нещо от балерина. Аз не мога Под водата най-различни морски същества, същевременно и малко като на дъното, нали, паднало като Титаник. Това го свързвам с това, че конкистадорите, нали, са стигнали по море до новия континент. Същевременно и е качен не на клона на жаба, която, нали, пак с водата. Морско животно. Не е точно морско, ама пак е водно. Това има. Това е служи. Гласувай по съвест. Ние можем да го обсъждаме това, за да хванем човека, но всъщност така или иначе е по-добре. В общия случай всеки си има някой на ум. Мишо. На мен ми е трудно. Знам, че изглежда много съмнително, но съм аз, това ми е изключително трудно. Каква е тази къща с комини? Може да няма карти по принцип. Ама виж първата колко е легит, има кораб. Има кораб, акцидентали. И на първата карта. Не, аз не мисля, че е Мишо. И аз не мисля, че е Мишо. Може първата... Аз съм за папи да ти кажа, да ви кажа ли. Ние ни ще сбъркате. Тия конкистадори, дето са някакъв скакалец в пустината язди жаба и той казва, че това го свързва с конкистадорите сега. Хората с... първото просто има беше вода, Спайс там. Първото има вода. Казвам марки. Вервам ти. Виж, ще игра с теб. Дай го там. Ето виж. Колко лесно. Аз не съм убеден. Сега аз мога да гласувам там и който от двамата да сме го хванали. Но пък няма да взема точки. Според мен папи изглежда по-съмнително. Кой няма думата? Много се чудих, имах и нещо, което е като кораб, обаче жалата ми е такава, да. Аз да ми видях, че има жала малко. Бях близо, този път беше много добра думата, защото много ги завъртя. Да. Обаче просто... Защото има 3 много изявени елемента. Да. И ти не знаеш кой от 3-те. Да. Ето карти.
Те с червени домати. На френски трябва. Имам я? Има я, да, това ще да кажа. Да. Даже я бях сега наскоро. Думата, каква е знада, е котка. Където няма на котка. Но Мисля, че в нито една карта няма. Няма котки, да. Такива на котенце, нарочна дадена първа за обърквация и после вече става ясно, ако някой не е разбрал, думата е котка. И това Без да ти чета гледам котка. картата, знам каква ти е. Много ясно. Не, просто аз си мучех картите от пръстите. Аз ги теглях от тестето, не знам. По-лесно ми се Значи стори. може би трябва следващия път и аз от тестето. Трябва да пробваш. Да. Нямам обяснение, просто имах толкова неподходящи карти, че това беше нещо, което не знам. Добре, Не на ведоми пътища. едното имаш птичката, дето котката може да яде и такова, ама Apple TV-то малко. Ще покажа другите карти. Apple TV-то. Според Това мен, поне се връзва с това и... Да, виж, има ябълки, Има на второто ябълка, има ябълки. да. това не знам Просто- дали трябва да го гледаме, това също с май Гледаме го го. казва. Да. Ти го подхлъзна Защото много като, готино. защото като минеш, нали, като котка ти мине пътя, И Е ти на- пада главата. не, да, като ти пресече пътя и нали това е на лош късмет. Ама коя котка? И това е лош късмет. Която е в Това е думата. лош късмет, защото черното, нали, имаш черна Ничего отрязък се на котка. Това, че Черна тя е шапка. Аз ли съм? Пистаче. Аз съм на пилешка тематика, защото котките обикновено се тригърват от пилета. Ето първа карта има пилета и втора карта има пилета. Или още се не закуска. Ние имаме две котки и те като Аз видят имам пиле. 3, затова Първата е... ми карта, да, Като видят нас пиле е по-лесно. през прозореца и почват да тракат, нали? Първата ми карта е obvious, има прежда, топка прежда, Добре. котката. А втората не е крайно obvious, но Но е някакси свързана с котка. Почти котка. Черен петък, лош късмет. не, в интерес на истината първоначално. Черен пета кочка сме. Пак ми е... Черен Петър! Смисъл, значи... Първоначалната ми асоциация беше, че има тук птички, които същото, че котките се тригърват от птички и че обичат да ядат, нали, птички, врабчета и така нататък. И че този лови нещо, което очевидно лови риба и котките обичат риба. В смисъл. Което е мит. И отделно, че е животно. Да, мит е, ама ето. Но първата си ми е преждата на котката, така че при положение, че те са играли някакви карти, дето нямат нищо общо с прежди и аз имам такова прежда, така че obviously, нали? Така. Сейф си. Аз не толкова. Тия птички, виж какво готино си кръжат около този часовник, като котка са. Това ми беше логиката. Не, И аз не, какво да повтарям, Мишо, че птиците, нали, са с... Котките се тригърват от птици. Естествено, като котка са. Като котка са, бе. А пък също така се тригърват и от насекоми много и затова... Играят с насекоми, днеска бях... Нещо не ти върви тази игра. На мен никога не ми не върви на тази игра, но това е друг въпрос. Така. Доматито. Тези червени Не, домати. първо сме на карта номер 1. Ето тук, това е дупе на тигър, а тигъра е голяма котка. Те имат дупе на тигър. Има дупа на тигъра. Това не е ли зебра? Не е възможно. Да, тигър и те с червени домати. Това беше много Само добро. от Радка пиратка ти трябваше символ. Шушана. Другия път. Така, това е първата карта. А втората карта, тук може да видите, че... Като я хвана. Да. Е, че това е съборено, защото котките обичат да правят бели. Да, точно така. Добре. Да. Не знам какво да направя. Черен Да, петък, мислиш. лош късмет. Ябълки. Ябълките. Просто имах много лоши карти. Ама и той има Нямах птички, нищо. той има Обаче птички, има той един няма. такова, той много веднага, той го подхлъзна веднага. Макс. Много ме съмнява, че... Ама да, той пък има много... Не, то няма значение, така или иначе. Дай на Ти ще френски. гласуваш за него. предполагам. Да. Така или иначе ще сме за него, ако искате гласувате и за мен, ама тук Не, вече за тебе въпросът не, е аз за точка. папи се чудя тия птици, които са същите като котки.
Не, защото мушичката е много добър довод. Да. И той е човек, който няма котка. По-скоро ти като човек, който имаш котка, може да ни излъжеш. Да, а имаш две. Да. Защото знаеш котките какво... Само като чуеш думата котка и веднага ще се сетиш за техните навици. Че харесват, че се тригърват не, че не си ти, според мен не си, но това е по-скоро фактор, а той мушичката я нацели. Птичките мушичката може да е искал да играе птичка и да я няма птичка и да играе мушичка. Мушичката му е Той това каза. Ама първата му е птички. И ако си дадем птички преди нас. Че думата е свързана с птички. А на първата картинка какво има? Ябълки, човек, котка. Там с тия ябълки Не човек, някакво насекомо е. Според мен е черен петък, кучка с ма тя е втора с ябълките. Аз съм за ябълките също. Айде. И аз съм при ябълките. И аз съм при ябълките. Леле. Познахме ли го? Гласувахме? Не си. Аз нямам думата. Знаех, сега си казах, че е Макс с лойката. Ама аз ви казах да не се, Макс с лойката, че го тригърна. Познавам те достатъчно. Опитах се да ви насоча явно, защото ви казвах, че ябълките са ми втори. Как имаш така карта? Я аз прежда да видя. Презда. Да знам, играх нещо жълто. Ти колко си долен. Та презда в момента, в който я видях, та презда как. И аз не е той. Думата е заповядай. Велкомен. Да. Тук е абсолютно ясно, това тръгна. И понеже няма втора подходяща. Но това излезе. Аз точно не изтеглих. И тя всъщност е, нали, ето, посрещаш чай с чай на вратата, чайника, тя е аромата, нали, точно сутрин, заповядай. Заповядай, това е музика, това е пиано, обикновено когато посрещат някъде, може да се посрещат и с музика. Теб къде те посрещат? Къде ходиш? На места, където посрещат. Обикновено те посрещат. Добре, някой път. Да. Втората карта е къщичка, която е с отворена врата и тя ти казва, заповядай, ела, влез вътре. Да. Това ти е много по-подходящ. Тук този отива към някакво място, където очевидно пак го посрещат с чай или с нещо. Ако че сега този чай е от някакъв дъжд. Което май не е много добре, не е много welcome. Каквото такова. Отива, нали, на там, те го посрещат. Обратна лойка. Дошъл там. Виж, и после да не кажеш. Тази е много интересна. Тази е такава. Тук идеята е, че такова самото местенце изглежда такова welcoming и посрещащо и така нататък. Може ли да го видя? Преди това ти да цопне с пак и да го залее. Такова е сега. Гледа преди това. Не е цопнало още, да. Саурон. Това е синонима на welcome. Също както, по обратната лойка, също така табелите светят много силно, за да привлечат и да кажат, нали, добре дошъл. Отделно това е такъв официален, нали... То ти да го посрещаш специално, нали? И това, но идеята е, че официално да кажеш, нали, заповядайте. Той е написал заповядайте, съответно, нали, някакси облечен официално този тип. Нямах нищо друго, ни пътища, ни врати. Чувствам се най-дея по-добре за моите карти. И невероятно ти нямаш думата. Кой? Аз ли? Аз имам думата със сигурност. Мисля, че ти нямаш. Този път При мен тук дамата държи една купа. Кораб, но е купа и казва заповядай. А пък втората карта, когато е много студено, ако и на човек до теб му е студено, му подаваш шалчето си и казваш заповядай. Вау! Това е просто... Добре, че ти е втората карта. То всъщност по тази логика може да има каквото и да е на карта. И да кажеш заповядай. И ако го даваш на някой, му казваш заповядай. Да. Добре, моята карта точно това има мишленце, което държи сиренце и казва заповядай, и Гара, която държи някакво топченце, боровинка и казва заповядай. Добре, че я каза какво да си каже сега на нея. Да. Ти си значи. Да. Аз съм значи. Това ще е трудно. Шала или фонтана? Защо? Какво защо? Там пише, чакай, я покажи си картата, тази втората. Няма welcome, пише някакви други работи. Аз ако имаше на табелата нещо да пишеш, аз го използвам, но няма. Аз мога ли да се обаждам да коментирам? Не. Не си исках. За тебе.
Според мен Алекс има думата. Може и да има. Много интересно, че за нея въобще не се... Защото супер легит. Ти даде думата и после... Факт е по принципа, ама Аз се гледах още и по време на играта, че как ги дава тия неща и не мисля, че тя. И аз не мисля, че е. Си как ги давам. Имаше логика просто. Даваш ги професионално. С отработено движение. Знайки. Ти какво даде? Имаш ли някакъв път? Има кола. О, Макс. Ти имаш кола. Ти си видял колата. Ами и ти имаш кола, не спри. Къде имам кола? Видяла е колата и по цветовете се въобще няма кола, не, той не е на кола, той е на колело. Според мен се ориентирал по колата и по цветовете, защото кола зелено, после е синьо лилаво, да. Да, и аз така си мисля. Не е вярно това. Не е вярно. Аз съм. Според Макс се го хванахме. Да, ако съм аз, вече съм хванат, така или иначе. Ама може да вземеш точки. Така че... Ако е той. Но не съм аз. Той има облекло, ти имаш облеклото, втората му карта се едно с облекло. Има на мен облеклото. Да, втора. Но да край хардваш, това не съм аз. Obviously. Не знам дали ти вярвам, аз не обичам игра срещу те. Ти вече си фана тази хубава, да пробвам там. Някой от вас ли? Не, приключваме, нали? Приключваме. Аз съм. Той няма. Естествено. Писна ми от тебе. Естествено. Оранжевия точки 3. Кой е това? Аз. Мога да бъде. Благодаря. Беше ясно, че си ти. За останалите Беше Гандалф. ясно, че съм аз. За останалите Гандалф. За останалите Гандалф. Джентълмена на папи. Думата е шериф. Играл съм два шерифа, не знам как по-завуалирано да го обясня. Тук има банан, който е с шерифска значка и има полицейска кола зад него. Тук е някакъв, това дори не знам какво е. Този има значка шерифска. Да, бе, има и язди възглавница обаче. С две различни очи. Моите нямат значка, но този е някакъв войник. Тогава не ги казах. Който очевидно няма значка, но прилича долу-горе на шериф, защото е някакъв войник, нещо си, да знам сега. Нямах двама... А този къв шериф? Този не се гледа. А това тук, този е, прилича се едно, че е с два меча, което долу-горе в тая епоха, където са замъци някакви такова, може да е бил шериф. Лица били... Били са шерифа. Какви замъци и шерифи? Примерно, по време на тая епоха хората, които са съблюдавали закона, са били някакви хора с мечове и щитове и такова. Сега да знам. Не знам. Няма Не се е Как водил трети път шериф. му се е паднал. Не се е водил шериф тогава. Очевидно не се е водил шериф. Той и този войник от някаква война не е шериф. Сега ще ти покажа как се прави това с времето. Очевидно. Като чуя аз шериф се сещам за комисар. Това е комисар Екс. Така се прави в преминаването във времето. Браво! А пък това е престъпник, очевидно. С хората, които имат татуси на не, обаче змии и работи, това са такива престъпниците и те са съответно шерифа залови престъпници. Това не може да го измисля само за две минути. Той има татус, затова е престъпник. Не с змия, точно на тия места, змия, статус точно на тия места ги държат, нали, разните. Първата ми карта е, нали знаете тези спрейчета, като пепър спрей, на които ги хвърлят, за да обгазят, Тизър. За да обгазят виновните. Тейзър. Не. Като граната, само че... Да, точно така. Smoke grenade. Точно така, да, не знам как е на български, то още не знам май. Български е smoke grenade. Добре, а второто е шерифа, който разпуска през свободната си. Добре, че гоблейни ще е. Защо има уши, ако е със затворен. Защото няма... Може да ти влезе и в уши. И почва да сълзат. Първото са много очи, защото е шериф, който се оглежда да фаща лошите. И трябва да има очи навсякъде. Второто е подобно, защото нали, това е шерифа, който пази и тук има вече фанатите лоши. Защото ги е гледал много.
Това не го видях. Да редимна се малко. Да. Ами при мен този си изглежда на шериф, ето. И нали, съблюдава и разследва. Второто, ето го шерифа тук. Не, то се вижда. Ако го не го виждате... Ето, се рече и по сянката, ето. Това е сянка на шериф. Това е сега. Не, ама то се вижда, че е. Да, друго не може. След нещо, което е станало, ето. Мен всичките ми се струва, че имате думата. Доста добре се справя, който не знае. Да. Обаче там стоя с затворен газ. Не съм аз. Ама това с затворен газ. Между другото, виж, може това е Шерифа втората се карта. разпуска после като си рисувка. И е втора карта, след като дойде на Мишо втората карта. Там ли? Ама не той. Как? Не бе, нейната втора карта е нейната? с... Нейната Бе. с жабата Не е тя. втора, след като Мишо изкара жаба с шапка. Да, обаче пък... Това жаба ли е? Не съм аз. Ще сгрешите. Както с... Много Както бързо се се да, не е навити. жаба. Не съм аз. Казвам ви. Въпросът е как се усети, че е човек, когато на първата то няма лице, такова. Има няма силует обаче. Къде има силует? Аз не мога. Аз мисля, че защото тук има силует на първата. Къде има банана, силует на и там има банана? два Банана е силуета. човек, overall. Банана е силует на той има човек. човек. И при него има два силуета, а ние всички останали имаме някакъв символ. Примерно моя сълзотворен газ е символ на На шериф. шериф. Ма той си изглежда, че е шериф. Да, но можеше да е много неща. Може да е просто човек, може да е магьосник, може да е полицай. Твърде очевидно, според мен. Да. Аз ще съм на твърде очевидно. Оче, видно. Оче, видното. Обаче аз и за рицаря не знам. Еми, аз се колебая, не знам. Мога ли да се разходя? Реално ме силуетите или рицаря? С това куче ме спечели. Защото няма каква асоциация да направиш от банана човек с кучето. Банана човек, обаче. Банана човек. Това прилича на войник, което би могло... Ще остане Рицаря това. или силуетите? При мен? Да. Не съм аз. Толкова много се чуди Алекс, че започна да си мисля, че не е тя, верно. Не съм Много се чудя, ама... Не съм аз. Ако не си ти, значи е той. Чакай Не съм аз. Аз мисля, че той, но може и ти да си. Не съм. Рицаря, но пък не. Ще прецакаш. Ели се ли шериф? Може и тя да е. Не е тя. Със сигурност. Стой, добре, няма да... Добре, дай да погледна пак. Така. Добре, ама защо са затворен газ, а не примерно шериф, който... Слухти Защото навсякъде. при мен и Да. двата са шерифи, в смисъл има и двама. Защо не е сухти Да, ама навсякъде? първата, какво още има с банана? Така е. Кое? Нейната първа, това е първата, има с банана. Аз се чудя... Защото има някакви цветово Рицаря. Рицаря Светово е, или да. двата Виж, силуета. Има логика в това, дето го казваш, ама... Може ли да си вдигнеш втората карта? Да я видя хубаво. Благодаря. Не е той. Има Да копче. бъдеш малко към него с това, виж. Има копче, тук и при него има копче. Значи или копчето, или силуетите. По принцип копчето е... Ма копчето на втора карта. Ама да, точно. И Добре, хубаво. неговата е втора Да, карта. добре, съгласен. Обаче пък ти говориш, Защо не че се едно защитаваш? знаеш Аз се картите. защити малко, дай да чуем. Не, аз отивам при силуетите, но ако Човека искаш, каза, че е съм изиграл много два шерифа, сърдита. какво повече? Ма да, Силует. търсите подвола теле. Добре, там Ярек. Да. Аз, добре. Да. То това е. Айде, кой няма? Кой няма? Тя го хвана. Само един те хвана, нали? Да. Само аз го хвана. Значи, Броим колко точки Да. имаме. Нищо няма. 12. Почваме 6. 12. Има ли някой повече от 12? 11. Значи не би. Дванайсет, 11, 10, И аз 10. 10, 8, 6. 6? Аз казах, че аз на Еле. тази игра никога не съм бил Може. предпоследен, винаги съм последен. Еми, Я, ей така. много да. хубаво. Среброто е за мен. Аз па съм първи отзад напред. Ти верно ли си? Да, то моето е по-гадно, защото аз съм втори, ама не съм първи никъде, разбираш, е типа си. Да, поне си си първи първи. отзад напред. Да.
Ние сме Първи никъде. губещ. Значи... Моля с това. Шампански с 3 точки нямаше да спечелиш обаче. Моля? Без и тия 3 точки нямаше да спечелиш, без да гласува за мен. Знам, обаче копчето е прекалено много задълбочено. А той с силуетите ми беше, плюс това предния път, когато не беше той, се защитаваше доста по-активно. Сега не се защитава. Точно не се защитаваше активно. Да. Ти, че много говориш, ти не говориш, да. Еми да, за да се усъмните в мен, за да спечеля аз повече точки. Тя накрая е много стратегически, никой да ни познава, да познае само тя. Foul play detected. Да, това беше много добре. След... Много Ама тъжно сега го ама ние с малка разлика всички 12, 11, 10. Да, така е. Малка разлика всички. А и вие сте на трето, вие сте заедно на трето. Не, той е четвърти. Що съм четвърти? Защото аз първи се казах, че съм с 10. Ема не, това е гадно, защото не може да вземете двамата бронзов медал и сега ще го лишиш Не, аз медал. ще А ти колко точки имаш? Ти е важно, виж сега, важно не е на тебе, ти добре на Буте да му е зле, важно си вземеш ти медала, пък той... Той се оправя. Се оправя. Макс, аз поне играх играта по правилата. Това е за мен. Да, това е добре за Пловдив. Това е добре за повещане, нали така?